Браво, мила. Вземи моя, вземи моя. Поживо. Поживо. Отвори се. Спринт! Спринт!
Оди у празно малце. Напри си простор малку. Не се бутај. Пред него, пред него. Не гледа у мене, тръгни се. Много си далеко. Не, тръгни се! Отвори се! Отвори се! Отвори се! Отвори се! Одма! Одма на...